какво става, че аз съм Наско 1000 и ние сме в Firecraft. Мисля, че тук ще имам поредица. Kit Starter. Да видим китовете, че аз не ги знам. Това е Kit Starter. Първоначално напуска с тези айтеми. Но то си има китове. Kit PvP. Това е добре. И този сервер си е як. Мисля. Това мисля, че всеки знае как да се направи рейс, но вие ще се видите все пак. Срема са услугите. За модератор време 1 месец, цена 6 лева. Текст бъфър мод номер 1985. Супер юзър време 1 месец, цена 4 лева. И тук пак ще ги видите сайта. Тук долу има правила. Вие ще топнете къде пъшки видите или като лезете в сервера направо. В недъра може да строят само супер юзерите и модераторите. И в енда пак. Тук е времето за пари. Колкото повече време стоите, толкова повече пари ще дадат. Аз от 10 ги взех. Ларповете сега да разгледаме. Ларп енчант има и репер, хел безплатно. Репер само едно нищо, репер дал. Така. Ларп евент. Тук мисля, че дроп евента. Може да си купувате килирки. Warp XP. Как се излиза от тук? Така. Warp XP. Изкупените ми си така. Тук може да се реперат и енвилите, да. На то малко да му бъде XP-то. И това е Warp XP, спаунерите. Warp Hell. Warp Hell тук да се хелите, то ще не. Джейла, който има хакерите, новости и така нататък. За Джейла много ясно. Минигеймсовете. Eventual Block Hunt, Survival геймсовете. Black to Spawn, Block. Да. Warp PvP. Това е Warp PvP-то. Яко е. Мен си ма кефи. Warp Shop. Една Golden Epoch 1444. Тук са най-скъпите работи в магазина.
Показах съм на горната ще стана. Diamond, Emerald, Iron и Gold. Ларп само с тем ти показах. Тук енчантните работи с SMS. Gold Weapon, Legendary Key Armor plus Sword. И Time Money. Аз ви го показах, ама... Да, тук колко време е. И това беше от мен. Сигурно след не знам колко време пак ще снимам клипа, ама поредица ще се развивам. И чао!